Здравейте! Днес ще ви покажа какво представлява печка Spark Tornado 100 на масло. Това е самото тяло на печката. Тя дори доскоро работеше и още топла. Тази печка е единствения наш модел с топлообменник. Тук вътре има топлообменник, през чието тръби минават пълнъците и загряват въздуха. Този въздух влиза в топлообменника с помощта на този нов вентилатор, който има достатъчен дебит, за да затопли всякакви помещения, до и над 100 квадратни метра, в зависимост от височините и така нататък. Като говорим за вентилатора, само ще ви спомена, че е малък, но мощен, 400 вата е и реално може да шумене. За някои работилници и за някои хора може да е шумен. Просто е желателно да бъде на дистанция от работната среда, да е на примерно 5-6 метра или съседно помещение и самия въздух да се влиза в печката с помощта на мъркуч или някакъв удължител. Следващото нещо ново при нас е съда за масло, който е направен всъщност за разширителен съд за отворена система на парно, но пасва идеално и за нашите нужди на тази печка и събира 13 литра гориво. На него има всъщност шлавка, която показва количеството налято масло в самия съд. Има отвор за пълнене с помощта на една фуния и едно коляно, просто се пълни самия съд, но може би с този целият съд ще карате 5-6 дена поне. От тук маслото минава през вече стандартния маслопровод и влиза в горивната камера, която е все още топла, на самата печка. За това видео просто сме поставили директно свързали към входа за горивната камера, но е желателно отново, както и с вентилатора, така и тук да се използва мека връзка и самия съд за маслото да бъде на дистанция от топлата печка, като цяло от топлината, за да няма промяна в вискозитета на маслото, веднъж като се нагласи да няма различни потоци масло и така нататък. Да се тече по един и същ начин самото масло. Тук за маслопровода може би сме го обяснявали друг път, но пак ще го повторям за тези, които не са го гледали. Този първи екран след съда, по принцип се изпраща разглобено това цялото нещо. Този първи екран след съда служи за регулиране, значи той просто се отпуска малко, за да пусне количество масло към горивната камера, докато втория е отворен напълно, за да мине самото масло. И като направите едно добро горение, едно добро количество да влиза в самата печка, вече само с първия екран, този втория всъщност към камерата, спирате и пускате без да бутате първия екран. И така не се занимавате да регулирате повече самото гориво. И количеството въздух може да регулирате през тази вратичка, която е доста плътна. Съвсем плътна, не претендираме с никакви естетически красоти. Ако е напълно затворена, не е много приятно, в смисъл не е много добре за горенето, просто може да угасне самата печка, но дори малко отворена е достатъчно да се получи този торнадо ефекта и да гори перфектно, да се загрява. И това е. В комплекта на печката са съда и самата печка. Маслопровод. Вентилаторът се поръчва отделно, понеже много от нашите клиенти имат работилници и имат собствени вентилатори или искат сами да се го купят и не ги спираме. Това е термометър, който не е включен в комплекта, но с него замерваме, се правим нашите тестове, които гледате в сайта ни. И това е общо взето за самата печка.